Добре, добре, добре. Здравейте, дами и господо, за четвърти път. Толкова много ви хареса това, което направихме, така че ще направим още един документален филм. Нямаме нови котки за снимане, така че ще снимаме старите котараци пак. Защо не? Сега сигурно забелязвате къде е този господин, който говореше тук на английски, ами той излезе на почивка. Аз съм новият водещ сега, добре дошли. Не съм сам обаче, имам още един гост, който ще ми помогне да направя снимките по-добри. Благодаря за поканата. Виждаме господин Чомра и господин Гоблин тук, те ядяха нещо и сега ще спят. Какъв прекрасен ден за сън и баня. Абсолютно, госпожо, абсолютно. Но за съжаление господин Чомра е наистина лоша котка. Мислихме, че беше добър, но не, той е толкова лош. Господин Гоблин дори се страхува от него, защото те постоянно се нападат за храна и не искат да са близо никъде. Този документален филм имаше за цел да каже: внимавайте не само с господин Гоблин и господин Ришко, но и с господин Чомра. С Богом, господин Чомра. Ах да, с Богом. Когато се видим скоро отново. Ах да, довиждане, когато се видим скоро отново. Ох, какъв шамар. Добре, тогава довиждане.